След кръщението на нашия Господ Исус Христос в река Йордан, той се отдалечава в пустинята, където в продължение на 40 дни пости. И има един много забележителен момент, макар накратко описан в Евангелието. След свършването на този пост, когато се явява Сатаната на Христос и започва да го изкушава, като първо му предлага камъните да се превърнат в хлябове, за да може той да се насити. Господ отхвърля това изкушение. След това го изкушава, като му казва, че може да се хвърли от храмовата стряха и, както в писанието е писано, ангелите няма да позволят той да падне, т.е. да се случи чудото. Но Христос отхвърля и това изкушение. И накрая Сатаната му показва целия свят, всички богатства и му казва: ако ми се поклониш, всичко това ще бъде твое. Той му казва обаче, че Бог не може да бъде изкушаван и че само на единия Бог е нужно човек да се покланя. Така Сатаната отстъпва, а Христос устоява на всички изкушения. Това, което е важно да знаем в този кратък текст, е, че както подобно на Адам, който беше изкушен от змията да яде от плодовете, които бяха забранени, така и Христос, новият Адам, само че доброволно, самоволно се подложи на тези изкушения. Да, Сатаната не знаеше кой стои точно срещу него. Не можеше да се представи, че това е живия Бог, приел плът. Но се опита да го изкуши. Да, в Христос има и човешка природа. Човешката природа, която толкова е подвластна на греха, на изкушенията, но тази човешка природа устоя и с това. Христос ни показа, че ние човеците имаме тази сила и можем да устояваме на изкушенията, които идват спрямо нас. Но много важно е да се спрем и на тези изкушения, които предлага Сатаната. Защото те са изкушения, които се предлагат не само на Христос, но на всеки един от нас. В първото изкушение това е превръщането на хляба от камъни в хляб. И Христос казва, че човек не само ще живее с хляба, но и с всяко слово Божие. Но тук изкушението е за насищането на тялото. До голяма степен за чревоугодието. За това, че човек може да подаде своята душа за храната, за насъщния хляб. Второто изкушение, изкушението на чудото. Христос да се хвърли от храмовата стряха, за да могат ангелите да го спасят. Човек да бъде подвластен на чудесата, да бъде изкушен от чудесата, да се помисли за Бог, че може всичко да постигне, че може да му се размине, че той е велик. Ние е нужно да бъдем много внимателни в това отношение. И третото изкушение идва в това да бъдат предложени властта, богатството, да владееш над всички. Тези изкушения ги има при нас хората. И ние ги се сблъскваме всекидневно с тях. Христос ни дава тази сила, че побеждавайки онова, което идва от врага на човешкото спасение, човек, колкото и да е слаб и немощен, може, надявайки се и търсейки помощ от Сина Божий, който победи изкушенията, и той да извоюва победа. Всички тези грехове, всички тези изкушения имат единствен стремеж. Човек да стане роб на греха, роб на своите страсти, да се опияни от гордост, да се опияни от власт,
от богатства, да се опияни от богато насищане на плътта и да изгуби своята душа. Нека в нашия живот, помняйки този евангелски текст, ние да имаме истински стремеж да опазим своята душа, да я спасим, не надявайки се на своите собствени сили, а имайки истинската надежда в Христос, който е победител на греха и изкушенията. Амин. Amen.